кошарник, двама братя, една кръв. Аман, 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 аман. Лейли, лейли, лейли. Леле, леле, ле. Монтана се чува име, кръстеви братя, всички ги знаят от дете. Двама са те като стена, един за всички, всички за честа. В Монтана, като влязат нощем, става тихо, усеща се нощта. Нямат страх от никой, брат, заедно са, това е тяхна сила и свят. Двама братя кръстеви, Цанко, Асен, няма кой да ги спре. Като буря идват, няма накъде. Сърца от стомана, дух като огън. Който ги познава, знае, що е закон. Аман, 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 аман. Лей, лейли, лейли. Лейли, лейли, лейли. Един падне, другия го вдига, никога сами така живеят. Лоялност първо, после всичко тяхното име тежи навсякъде чисто. Двама братя кръстеви, най-мощните те. В Монтана и кошарник номер едно са, бе. Нямат страх, не знаят назад, само напред, това е техния